Доскоро паметникът на Пети полк бе точно до старите казарми. Днес вече е пред арена Шумен. От общината посочиха, че наред с новите неща, които се създават, е редно да се съхранява и историята. И Димитър Димитров споделя това мнение. Според мен е хубаво да се възстановяват, защото историята си е история, трябва да се знае миналото, за да знаем и бъдещето. Така паметникът на Пети полк е боядисан наново, а на гърба му са сложени мраморни информационни плочи. Ново и артилерийското оръдие, което е докарано от Велико Търново. За мен е добра идеята да се покаже на младите деца, които се интересуват от българската история, да могат родителите им да я разкажат какво е имало на времето тук и какви войници е имало и са били за свободата на нашата държава. Около паметника са посадени нови цветя, а чешмата пред него е ремонтирана и тече вода. Осигурено е и ново осветление. Ремонтът е извършен безвъзмездно от фирмата, която построи арена Шумен, като от общината са осигурени плочки и камъни.